Conquest of fourteenth. CrazyFirePie. Neste Grand Battlefield no Conquest. Suppose eu MG 15 ou 8. Така. Добре, взеха танка. Мислех да го взема, но ай, мен да мине. Затваряйте, мои хора, малко на муниции. И на граната. Така, о, не! Бързо вътре. Бързо. Бъй някой, но яко му стреля. Малко да се намисля стола. Не! Не! Добре. Откъде е може да знам, че това точно там ще върли граната? Нещо? Да, ще ги пукнем. Заводяват F. Добре, assist count as a kill. Тук май имаме танка. Я бързо нагоре. We have lost objective Freddy. A sentry kit is available near your location. Как може да го вземеш, бе? Мреж ще се върна до F. Понеже виждам, че са го завзели. Всъщност на тази карта на Омакев, когато... Добре, лошото на сапорта е, че е малко в далечен бой. Трудно си оцелват. Та казвах, много макив, когато получим влака и използвам голямото уръдие, артерията. Знам, май не го казвам правилно. Пъй! Не бе! Не бе! Не бе! Не, не, не! Бърсай, бърсай! Ох, съм мог да умра. Бързо презърдя. Така имаме 20 кръв. О, супер. Не виждам никого. Но чувам, че май някой не стреля. Проблемът е, че не знам откъде. Добре, хубаво, че беше наша саможертва за мен. Така, бързо към D. Оп, извинявай, мой човек. Добре, хайде, няма да се убивам. По принцип, винаги когато имаме влак, се самоубивам и след това го... след това се качвам на него. Хайде, този път от мен да мине няма. Малко на муниции, да се порадват хората. Погледнете ли може да сега някой да му уби? Някой тя къде ме стреля. Съм сигурен откъде. Сигурен този, къде ме стреляше. Това хайде тактически да се отдръпнем. Добре,
ammo's got your name on it. Нещо. Да се надявам, сега ще има място във влака. Последния път, когато играх, направих... Бързо да бягам. Последния път, когато бях във влака, направих... Направих около 20 кила за около... Не знам, може би 5 до 10 минути. Беше супер лесно. Но явно сега нямам възможност. Добре, хайде до Б. Завладеем. Хубавото е, че супер лесно се поставя и догоре автоматично. Стойката за... Не! Стойката на оръжието. Не! Добре, ако не ми беше убил танка догоре, аз само ще аз съм убия. Благодаря на моите идиоти. Но мразите някак да застане пред мене. Много пъти ми се счупено с базука. Заставам на репено щрена с базуката и изведнъж някой скача пред мен и се съм убил. Долу горе също ще застане. Там де тук вече май няма базуки. Стига бе, тези танкови направо много ме дразнят. Бъде сега, аз съм с танка и сега ще видите. Много съм добър с танковите. Бум! Никой не може да се скрива от танка. Също не знам точно как е по-добре. Така съм долу-горе по-точен. Но пък така имам много по-добра видимост. Това е харес, сега ще се придържам. Караме така... О, какво правиш, какво правиш? А така, браво. Тук май няма никой. Че можем спокойно да завладяваме. Това ми се да тръгнем към А. Някой, ако иска да се кача. И сякаш видях някой. Може би така ми се е сторило. Бъде, хайде да отидем към А. Ооо, не! Ей, сега ще ви такова бършо го взървя. Точно така се прави. Само ако моите ми помагат поне малко. Лошото е, че така, когато го поправим, не можем ни да стреляме, ни да мърдаме. И някой ме стреля много яко. Айде малко така назад. Но пък за сметка на това правя доста. Тей, къде... Ма някаква кола. Enemy tank spotted. Хайде! Хайде! Е, добре, нашите успяха да го нещат. Нещо. Някой друг тук да иска да опитава танка ми? Има ли? Аз само го... Целях! Не! Хайде! Ау, добре. Ко правиш пред това? Хайде, нека да го убие. Enemy medic sighted. Точно така. Е, добре да продължавам напред. Тук ще мога ли да мина? Принцип не ме кив да минавам по толкова тясни улички. Може някой да ме изненада или по някакъв начин да заседна. Ето го и големия танк. Кой иска да ми провори оръжието?
Мале, явно нашите си ги избили. Нещо. О, оп, оп. А, добре, май малко по-нагоре трябва да се стреля. We have taken objective dark. Ре. Бре, явно с танка не мога да го бия този. Бре, отново завладяват се. Оп, оп, оп. Малко назад, така, добре. Тей. Бега! Хайде тук вече може да се отръпне малко. Преди да са ни унищожили танка. Точно така. Между другото, ако не се умеете да управлявате танка, може да се направите супер много килове без изобщо да умирате. Ой! Не, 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 не. Не, заседнах. Рех да го уби бързо. Арре! Бре, поне не умрях сам. Взех с мен един от техните. Я да ми как съм направил? Видите, 18-7. Поне... Не знам, мисля, че към 8 кило. Тама ще взема и другия танк. Нищо, хайде да продължаваме с support класа. Здрасти, ето ви малко амуниции. Някой ме стели в гръб? We have lost objective Charlie. Бре, най-лошото обаче в момента е, че я губим. Ама кефите да ги стрелям. Ето малко мунцари, стрелял касици. We have taken objective apples. Hey. Кое е най-близко в момента? Мисля, че е D. Да. Бре, хайде към D. Ще може да вляза? Не. Също не съм запомнил картите напълно. Това понякога съм така малко дезориентиран. We have lost objective butter. Здрасти, някой ти е изчано. Не, няма никой. Обаче чувам танк, а виждам, че на карта няма наш, така че хайде малко така за покрими. Винаги снайперите там на цели. Много мъдразната. Аре, медик, давай! А така обаче, там си имам един снайперист. We have taken objective Edward. Бре, един от моите го убия. Поне се получи заслужението. Обаче в момента нямам никаква кръв.
съм точно на... О! Бреша, аз съм точно на... Един изстрел, но май и малко огън. Може да ме бие. Така пак завладявате F. Няма да ми позволя, защото... Там е танка, не? Там аз ще кажа да има танк, още правим сега, но играта свърши. Ами добре хора, въобще това беше всичко сега. Надявам се ви харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирайте. Обязателно харесате клипа. Обязателно го казвам. И... Аз ще взето... Ама един момент да видя кои са... Така, има ли мото къде? Естествено, че не. Добре, това беше всичко сега. Чао!